Имам сериозни резерви за прехвърлянето на правомощия на който и да е държавен глава. Така бившият министър на отбраната Ангел Найденов коментира условието на БСП да подкрепи антикорупционния проект на ГЕРБ. Той е на мнение, че трябва да се намери сечението и да се вземат текстове и от двата закона, още повече, че не вижда голяма разлика между тях. А държавният глава трябва ли да се упълномощава с такава функция, според вас? Поставяте ме в деликатна ситуация, в която аз имам определени резерви. Изобщо срещу прехвърлянето на подобни правомощия на държавния глава, независимо кой е той и как се казва. Преди дни Георги Гергов упрекна социалистите, че антикорупционният им закон е писан в правна кантора, а не от самите депутати. Според Найденов, това наистина събужда много въпроси. Събужда много въпроси за юридическата експертиза и за правния капацитет на хората в парламентарната група и съответно в ръководството на БСП. Докладът за националната сигурност на България не дава реална оценка на отношенията ни с Русия, заяви бившият министър на отбраната Ангел Найденов в предаването Ексклузивно. По думите му, сферите на влияние, в които се опитва да се наложи руската страна, са външни и геополитически, а от това не може да се прави извод, че застрашава националната сигурност на България. В докладът на правителството за състоянието на националната сигурност за 2016 година се посочва, че Русия представлява риск за националната ни сигурност и за стабилността на Балканите. Каква е реалната оценка според вас? Вижте, има основание да се посочи милитаризирането на Кримския полуостров, съответно увеличеното военно присъствие и увеличените военни действия, които създават безспорно напрежение. Но това е друга посока на разсъждение, различна от тази да посочиш като основна външнополитическа заплаха Русия и Руската федерация, включително за архитектурата на сигурност в Европа. По думите му, сферите на влияние, в които се опитва да се наложи руската страна, са външни и геополитически, а от това не може да се прави извод, че застрашава националната сигурност на България. В докладът на правителството за състоянието на националната сигурност за 2016 година се посочва, че Русия представлява риск за националната ни сигурност и за стабилността на Балканите.